Здравейте хора, малко се провали от клипа, затова почнах наново. И да знаете, че 2 на 0 за енимите има. Защото малко не се вижда нагоре. Те също не се вижда. Нищо не се вижда, почти има така, защото лаги ми и трябва да го оправя някак си. Поне мога да играя, да. Поема 100 сега. Така. Лака карта. Бързи много. Вадича бе 5 лева. Челник. Абе, 5 ли ще вадиш, бе? Добре, много вземе Торн 4-2. Бомбата е на Б. Я съм минал тук. О! Пълен фейл! Пълен фейл, направо спрях клипа за малко да се осъзная. Беше пълен фейл. И нямам представа чак защо сега се появи кръвта, но и се вижда, но не знам. Сега се вижда по-нагоре. Без по него оцелих. Пак не започва много добре стороната. Пак. И не знам как не го оцелих. Нямам представа даже как не го оцелих. Спирам клипа и сега също. И така, пак съм тук. Пробвам се с нещо повече да подобрям, но не съм един от най-бързите компютрите. Няма ги и така ще. Ако искате да не е на CS, напишете в коментарите на какво да качвам клипа. Мога да качвам на всичко друго, без такива някакви игри като CS, защото не знам. Просто компютър ми не знам. И ми го е дал. Не. Спрямо там. И тя реши се правилно. Да. Взехме бота. О. Аз мислех, че по-тук няма никой. Тук няма пръст за една кофа. Малко съм болен. И знаете, очаквайте да кача утре клип на Майнкрафт или Лига, но на Лига този път графиката ще бъде по-хубава. Миналия път беше от телефона, защото не знаех как да снимам. Също като се замисля, мога да снимам клипа, на която играя сега, защото имам още много памет. Компютъри мога да снимам, само напишете в коментарите на коя игра искате. И да знаете, че това с Лигата беше от телефона, защото не знаех как се настроя бандикамо да снима повече от 10 минути, смисъл. То преди можеше, но да се го настроя нещо да се купува и аз. Нямам снимам вече с бандикам, нещо в рапса ми се бъгна. Спира през една минута на снимане и ще видя някоя нова програма да кача. Ако искате да напишете в коментарите на коя програма да кача на нея да снимам. С нея да снимам, де. Вау! И съм го оставя на 16. Хъпа. Силно топ плент, вали. Вау!
И го взеха. Даже аз взех, че е бил там. То го взе и двамата. Сега съм 2-1-6 и защо не започвам добре. И не знам, сега като реших да снимам, точно сега като снимам падаме, а като не снимам печелим. Колко пъти веднъж се тръгна да снимам една игра, ама някой ми звъна по скайпа и тя се е сейфала. Да вземем малко принципа. Хо, тако. Добре, на двама. И ми харесва кожи. Ху! Толкова съм се това бебе. Аз сигурно ще казал пълен провал. Как като не снимаш право 30 нещо, а сега като снимам, му направи 3 кила. Просто не знам как ще стане това. Да бием тази игра. Като 1-6. Вие не виждате. То за жал за 1-6. Аз не че аз виждам да смятам по MVP. И ме страх да излежа. Или пак някой си като така. Мисля, че има някой в базата се бе. Или тук някъде. Страх ме така ли? Не и всички са бе. Олака. Как си ме е чакал тук? Чакай да влезнем към. Разбира се, няма да правя нищо. И да. Аз пак нещо бързо. Абе, пейс. Сега. Добре, това вече някой последния го беше намали. И сега, както влезахме в играта 6-1-7, с тия 3 кила ни обърнаха и влезахме в играта. Сега първо за 5 ли? Но направя. Мърни. Но той нарочно ли се опитва да ми пречи? Няма представа, имат май. Оу. Вау. Тя даже не ги видях сега. Силно това, тунела съм в пули. Сити Орби. Да той пази. Той кемпи бомбата. Не знам дали снимам много на лига. Ще снимам, но няма да е така често. Защото за ме кеф повече CS. Аз не имам 310 часа. Не съм крафтвал.
И този клип вече е 10 минути. Не знам колко време ще бъде. Сигурно към половин час. То толкова е на компетитивка. Освен ако не сме нещо такова. 5-6. Добре. О, вие чухте ли, че... Аз мисля, че чух, че някой спи. Стрелна по портата покрай грешка нас. Да. Я така застана. Може би да взема някой. То са по снайпера ги. Хо-хо. Тъй като... Охо, аз помислих, че той е. О, шорт. Леле, как? Аз помислих, че той е с бомбата. Вече плентва. Аз тия да не си мисля, че сме от всички. Аз тия от шортите. Play for time. Този клип ще го кача. Хубав, не хубав и чекса. Аз така ги бера май. Да, 4. 6. Аз имам ли ми липи? Имам. Да, уни път, когато убих тия тримата. Казах, че в гръб няма да направя нищо и това не съм комитнал. Има сабе петъл. Добре. Ще се кача там. И дай съм паднал. Лава. Тунел са. Добре, се знам къде е. Така че напада. А ще ето тук. Добре, той. Дай някой ми извини се също. И да знаете, че аз бях убит. Спрях клипа. Да знаете, че бях убит. Но спечелихме рунда и всички сме били ми пита поведнъж. Убих един за последно и другия ми дойде. И тък му свали ми се. О, не знам този рунд. Сме 4 в 1. И ако ни вземе направо, се откажа от CSGO. Така знам къде е. Е съм някак. 32 само съм свалил. И той е за 2. Да, бих. 6 на 6. Нямам много пари, мисля си. Не знам, нещо ми се заиграла Мак. Седмица с нея много не играла. Кефите, както ми излезат и... Ох, как не ги видях тия?
Сега. Играем за кеф. И 2 в 4. И да, вече 2 в 2. Да, 1 в 2. И този не знам с какво стреля с. Айде да се дефюзне. И той дефюзва. Вече не му време да го килнат. Да, чакай да сме почнали. Сега гледах телевизора. И 7 на 6 за нас. Доволен съм за сега, защото все пак. Според мен като терорист имаме по-голям шанс, първоначално ако бием като полицай. Но пак за това не е. Не знам дали нашия му... Да. И 3 в 3. По-беше старенка. Още по-беше са бета. Не, това беше. 7-7. Аз по-много се загледам в този телевизор и виждам кога почваме. Не знам. Мисля да ходя в ловото него. Ще рискувам да не ме вземат тия снайперите. Да, ви казах да не ме вземат тия снайперите и ме взех тия завто снайперите. И не знам просто. Не знам, спирам да говоря. До края това. И да почнахме. Но ми е жега. Въздишам много дълбоко. Нищо, че аз съм с бомбата и ме подвикват, но обичам да рискувам. Ще ме викат таленчи такива. И ми трябва да сплентвам. Аз ще плентна. Ето така.
Да, я съм свършен. И да. Единствен шанс е малко с дефюзки. Не дефюзи. Кем докато те се свърши. И тук съм. Не знам къде съм. Не знам. Скилнах трима. Остават един. Той е на лонга. Се оправят. Вече ще отиде да помогна. И да. 9-8 за тях. И аз мисля, че става пилешка. Не знам. Превърнах се към нея. Някакво много яко. Малко по-бързо дава пето така, като стрелнеш. Зарежди. Така като си мърдаш. Защото като си мърдам това на пето така ми е някакво размазано. Не знам, ще игра с пилешката. Всичко може да бъде. Първи взе. И да, смях. Спрях клипа, не ми се гледа. И ето, върнахме се. Спрях този клип, защото не ми се гледат. Те дефюзнаха. И тук сме се видели като някакви. Не може никой да мине с тия. 3 16 съм. Трети съм в тази игра. И тук някога е страхно. Имаш право да го е страх. Исках много скопа, но не става. Не стана много скопа, какво да правя. И той някой да го цепна. Но си правя тук нещо в шкафа. Няма да изпусна рунда. Тук гледамите оранжеви не си мърда. О, някой ми е дропнал нещо. Так му изпести малко. През няма хора на би, всички сме се повзехли на би. И е така ги убиват. Добре, преувеличих. Не знам аз. Не. Оп, този мен е бил по.
Наистина, вау. Вау. И този клип ще опитам днес, че след нищото, както почнахме, бях създал канал преди много време. Казах, че ще снимам клипове и затова да набавя изгубеното време. He defusing, man. He defusing! Сега ще направи Ninja Defuse. Един от друг са били. Аз мисля, че е дефюз, защото той като се обърна и видях нещо на прозорца. И държиш името. Дълга топка. Тридесет. Само да направя кил и съм го миналото. И да, някакъв от тях е не от нас. Толкова скочи така, ще да го пръсна, ако бях стрелно просто. И да, само един можах да взема, и така ми изкочих. И да, това нашия го минах. И също ми се еднакви точки. То бот никой не го е взел. He defused! Oh my god! Не знам, според мен, да, и аз не го взех, проверих се, обаче и други вече го вземе. То го направихме първи са. Знам за какво изобщо натисвам, като пак ще го натисна. Тук се дразня. Като игра с някои мои приятели. Като натисна, като и... един от тях само викам. Защото е нервирани. Да. И то си не съм сам. Само реве. О, ботът е свободен, май. И да, бихме. 12-10. Затова не съм го играл такова. Нашия бот е 3-1. Доста доброто начало. Аз направих един клип. Аз пък клип кил с него, като го взех. Вече ми тия са опет. Не знам, тук ми не са опет. Някакъв нещо го взех. Не знам. Не знам, просто аз имам доколкото не си пасок.
Да, съжалявам, че закъснях. Знаете, тя още нещо ви кажа, че този канал не е само мой, а и една моя приятелка и заедно ще качваме клипове. Тя ще качва иначе по-рядко, нас по-често. Тя ще дава идеи. И да. Нормално, 14-10. Поне. Ако вземате този рунд, или ще сме равни, или ще сме губещи. Помнете да губим. Не знам, поне се получи добра игра според мен. Ще я кача. Та игра и сигурно сега ще ви кажа колко е часа. Не знам къде ми е телефон. TV е телевизора. Може да убият. Да, 10. Викам 10:30 ще качим. Или сега ще умрели. Като си видят, че сцената заобиколиха. Моля ви се на тия момчета да вземат рунда. Те повече е 32 минути. И пак ви напомням, напишете с коя програма да снимам. Аз с фрапса нека се ми прикрепил, ама не ми харесва. И отдеве им чувство, че как, че не снимам с фрапс, нито с бандика, но снимам с фрапс. Там съм го свалил, така че не се вижда половината. Ще ми е добър компютър. 15-10. Не знам. Вече ми е някакво такова се метам, какво стане става. И да, това е края. Това не имаме бот. Да. Не знам нищо, че съм. Не знам за кой да се почва. Всички от техния отбор ме тревожат. Добре, с един се поне това да вземат. Да се опитаме до края да сме равни. Добре. 15-11. И знаят, че аз съм на 11 години. Спиш и се казвам Алекс. И съм от София. Така леко запознат. Ако искаш да направя някакъв клип така, с някакви въпроси, ако искате да напишете в коментар, да направя някакъв клип. С някакви въпроси да ви отговарям. Ще видя, че тук има жик. Да, един мой приятел ми на линия, сигурно ще ми звънне. И да знаете. Не знам.
се по-напредното ми. За мен е хопна с нож. Ще бият. И те победиха. Това беше всичко от мен. Ако искате се абонирайте.